Добър ден! Уважаеми господин генерален секретар, още веднъж честито за най-високото българско отличие. Позволете ми да ви информирам за проведените разговори. Благодарих на генералния секретар за неговата ангажираност и за енергията, която той влага в изграждането и утвърждаването на НАТО като най-надежната и успешна военно-политическа организация в историята на свободния свят. При 10 години България се присъедини към НАТО. В този кратък период страната ни постигна много. И то не е просто само от гледна точка на сигурност и стабилност, но и от гледна точка на икономически просперитет и перспективи пред индивида. Свобода и просперитет за всеки. НАТО промени България, както и целия регион, за добро. Благодарение на ценностите на демокрацията, символизирани и защитавани от НАТО, днес нашия регион има много повече доверие, има много повече инвестиции, съседите се превърнаха в надежни партньори. Това не беше така в вековете на изминалата история на Балканите. Защитата на демократичните ценности обаче трябва да си даваме сметка, не е даденост, тя не се подарява и в никакъв случай не е безплатна. Затова ние трябва да инвестираме в отбранителни способности. Тенденцията за намаляване на бюджетите за отбрана в България не е добра. България трябва да постигне веднага едно минимално ниво от 1,5% от брутния вътрешен продукт и много скоро да се върне до тези 2% от брутния вътрешен продукт, които ние имахме в началото на кризата. България отделя прекалено малко средства за модернизация. Това в дългосрочен аспект ще се отрази зле на националната сигурност. Разбира се, в НАТО има държави с големи и с малки ресурсни възможности и ние обмисляме варианти как държавите с по-големи ресурсни възможности да могат да предоставят включително използвана военна техника на държавите от втората група, което по този начин, разбира се, ще гарантира и съвместимост. За нашите въоръжени сили е очевидна нуждата от технологическа промяна и модернизация. За нас е важно да диверсифицираме. Да диверсифицираме както доставчиците на газ, така и доставчиците на въоръжение и бойна техника за нашата армия. Това е важно и от гледна точка повишаване на нашата оперативна съвместимост с Алианса. Аз бих се радвал при следващи покупки на въоръжение за българската армия да видим диверсификацията като основен критерий. В Югоизточна Европа трябва по-активно да си сътрудничим при придобиването и поддръжката на способности, включително и на военно-въздушните сили, които са актуални днес за България, охраната на въздушното пространство, на морското пространство. Има наистина голям смисъл и това, което дебатирахме и днес, в съвместната покупка и поддръжка на самолети, вертолети, кораби и друга техника от група държави в региона. Генералният секретар даде прекрасни примери за това. Група държави, заедно, съвместно. Това гарантира съвместимост, това гарантира много по-голяма ефективност и това е гаранция и за дългосрочна поддръжка на най-ниска цена с възможно най-висока ефективност. Това е споделен ресурс, споделена сигурност. Именно преди 3 години генералният секретар предложи инициативата «Интелигентна отбрана». Това е една инициатива, която ни учи да приоритизираме, да специализираме и да се сътрудничим. Това са трите стълба. България има потенциал да се специализира, например, в областта на медицинските способности, където имаме обучение на много високо ниво и доказани резултати. Киберсигурност, киберотбрана. Знаете колко добре се развива сектора информационни и комуникационни технологии в България. И разбира се, в сферата на разузнаването. Така че България би желала да специализира още повече в тези направления. България изгражда и център на НАТО за управление на кризи и реакции при бедствия, заедно с Полша и Гърция. Очакваме той да получи необходимата акредитация с методическата помощ на НАТО, а защо не и повече държави да се включат. Ситуацията в Украйна е на дневен ред.
нарушаването на суверенитета и териториалната цялост на Украина са голяма заплаха за стабилността и мира в Европа като цяло. Осъждаме анексирането на Крим и продължаващите опити за дестабилизация на Украина. Народът на Украина има правото сам да решава съдбата си и това да се случи на честни и свободни избори. Политиките от 19 век на големи сили, които решават бъдещето на една или друга нация, трябва да останат в 19 век. Кризата показва в Украина, че средата за сигурност в Европа се променя динамично и затова и ние трябва да предприемем краткосрочни и дългосрочни мерки. Споделих с генералния секретар, че в краткосрочен план за Република България и за други държави членки е много важно да се изготвят планове за извънредни ситуации, чрез които да се повиши общата ни сигурност. Балансът на силите в Черноморския регион е нарушен. Необходимо е засилването на военното сътрудничество между страните от региона и в рамките на целия алианс за усилване на колективната охрана на въздушното и морското пространство. Като дългосрочна мярка посочихме политиката на отворените врати на алианса. Тя придобива ново измерение и нова сила. Изразих силната подкрепа на България за даване на ясна перспектива за членство на алианса на държави, които, разбира се, споделят демократичните ценности и постигнем консенсус, че са готови да получат подобно развитие. България е голям двигател и подкрепя политиката на отворени врати. За нас тя е фактор на стабилност в региона и фактор на демократично развитие. България и за активизиране сътрудничество в рамките на инициативата на НАТО за свързаност на силите. Необходимо е да участваме в повече наброй и по-мащабни тренировки и учения. Трябва и по-ефективно да използваме наличните съвместни военни съоръжения на българска земя. Един от най-важните приоритети, разбира се, в европейския дневен ред е въпроса за енергийната сигурност. Страните от региона и Европа като цяло знаят колко е важно е това. Работата за диверсификация на енергийните източници и трасетата чрез свързаност не търпи отлагане и ние получаваме пълно разбиране и подкрепа за това. Благодаря ви. It is a great pleasure to be in Bulgaria. Just as we celebrate the 10th anniversary of your membership of NATO. At this time, more than ever, we realize that Bulgaria is stronger within NATO and NATO is stronger with Bulgaria. I thank you for all you have done and continue to do for our collective security. You are making a valuable contribution to security in the vital Black Sea region, the Western Balkans, and as far as Afghanistan. And Bulgaria's membership of NATO has contributed to making our open door policy a success. Since the end of the Cold War, NATO and the European Union have created the framework for a new Europe. A Europe whole, free, and at peace. Bulgaria and other new democracies made their own free choice and implemented tough reforms to join the Euro-Atlantic family. And through the accession of new members, we have expanded freedom, prosperity, human rights, and the rule of law in the Euro-Atlantic space, to the benefit of everyone in Europe and beyond. This is a historic achievement that cannot be denied. We now see this vision of Europe, whole, free, and at peace, called into question by Russia's aggression against Ukraine, Russia's attempts to draw new dividing lines in Europe by force, to limit the sovereignty
of Ukraine and to recreate a new sphere of influence run contrary to international norms. I call on Russia to take concrete steps to regain the trust of the international community, pull back its troops from Ukraine's borders, and enter a sincere dialogue respecting Ukraine's sovereignty. We have today discussed the crisis. NATO's clear interest in the security and stability of our eastern neighborhood, and NATO's unwavering commitment to collective security. NATO is taking legitimate steps to deal with the instability created by Russia's illegitimate actions, including how we can cooperate more closely here in the Black Sea region. These steps are fully in line with our international commitments and with NATO's fundamental purpose to defend our allies and deter against any threat. As we prepare for our Wales summit, we need to keep NATO strong. Above all, we must stop the decline of our defense budgets and start reversing the trend and work even closer together to acquire the critical modern capabilities that we need. I know this is not easy, and it cannot happen overnight. I know security does have a cost, but the cost of insecurity is much, much higher. Today we know that we cannot simply take our security for granted, and that our world is more unpredictable than it appeared. So I expect all allies to play their part in keeping NATO the strongest alliance in history. And, Mr. President, I know I can continue to count on your support.